Малко се слави, че няма никой снимаш. Леко, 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 леко. Леко. Я виж Чичо. Чичо. Леко. Я виж кой идва. Виж кой идва. Там. Кой е това? Снимай го отпред, бе. Сега е толкова смешен. И от виж как се хили на Слави. Детето снима отпред. Гледай. Кой идва, бе? Чичо ли идва? Къде е Чичо? Ти много официален, бе. Хубаво. Слави, дигни го и му кажи това. Я го дигни да се снимате. Да. Или тримата. Малко си се смачка отзад, мама. Аз с тия работи, дет ме натовари Ники. И сега децата да не снимат нас. Снимай ги точно така. Виж какви са хубави. Оу, браво! Зад. Духа ли? Зад. Ние май сме на филм. Да. Да. Защо на филма? А ние седим така. Защо не ги снима? Снима ли? Минмаг. Направи минмаг. Пак го направи, я го направи пак това. Не иска. Да. Ама къде ще отидем Ще отидем, знаеш какво ще ти дам? Ще се снимаме ли? Дайте да се снимаме, Да. че той няма да издържи много. Точно така, и аз това викам. Добре. Ама снимай ги двете деца с малкия, после те да ни снимат. Дай ми подаръците, отивам да оставя подаръците и Изпусна ли нещо? чанките. Не мога сега да снимам. Накарай го пак да му направи това. Ало, вие с костюма. Гледай кафе. Снимай го с... Най-обича да се готви точно преди да такова. Ама, какво беше? Я го раздурсай, както ти си знаеш. Камера ли снимаш? Ела, бабо, що че настинеш, бабе? Да, бе. Къде? Искаш ли да отидем да видим къде е маймунката? Има една маймунка, знаеш ли? Я да оправим папион. Ох, Боже! Къде си там по тревата, бабе? Ти всичките ми глупости записваш. Дай в момента. Леко, леко.